Дами и господа, добър вечер! Този път имате пълните възможности да ме аплодират, да чуем и усетим как изглежда любовта през очите на един човек, когото повечето от вас познават. Шеф Пеньо Иванов. Именно този шеф Пеньо Иванов, който ще ни разкаже за своята любов една. Той събра много от това, което иска да ни каже за нея в 4 стихосбирки. Това очаквах, защото винаги, когато се говори за изкуство и култура, е добре да бъдем обгърнати от ръкопляскания. В този малък гап, както се казва на английски, тази малка пролука, искам да ви представя тук и част от моите гости, разбира се, бизнес дамите, които онзи ден получиха своите награди, нашите медийни приятели, които по-късно ще представя, мис и Албена Вулева сред нас. Също така, не забравяйте, че нашето събитие се излъчва онлайн по телевизия InLive. Значи, онлайн, лайв, InLive. Пеньо, аз вече нямам търпение да представя емоциите и от третата книга от трилогията за любовта. Любов вечна. И тук ще дадем възможност творбите да бъдат представени не само от нашите приятели Деси и Цветомир, но и от тези от вас, които пожелаят. Дали е все още тук госпожа Майя Косева, която първа пожела да прочете свое стихотворение? Понеже Майя и няма, искам да поканя на сцената Христина Белева. Тук ли е Христина Белева? И ти ще четеш. Затова се подгответе. След Христина Белева със своята кадулка, тя е също носител на приз за пазител на традициите, категория фолклор, и свири в книгата Любов вечна, а сега ще бъде на живо с вас и познатите ни актьори Деси и Цветомир. А някой да е виждал Деси? Голяма драма. Някой да е виждал Деси втори път? И добре, дайте да прочета аз нещо. Не, то трябва да е по сценарий. Ти не знаеш, Пеньо, колко е стриктен. Той е Зодия Водолей. Дами и господа, аз се казвам Деси Моралес. Малко русото ми е по-късно днес, но това ли е? Копнеш и плян. Копнеш и плян си ти, копнеш далечен, нежен стих, далеч от взор, но близко до сърцето, прегръдка нежна и мечтана. Далеч си ти от допир да усетя, далеч си ти за моите очи, но усещам те мило със сърцето, в този миг и в утрото дори. И идва време нежността ти да усетя, допирът ти нежен да топти до мен, прегръдка нежна с гърдите да приема и целувка сладка да се разтопи. Влажни устни, страст като поточе, цвет и мило, аромат безкрай. Всичкото това в теб се е сподаило, чакаме, но идвам аз. Няма да излезна от сърцето ти. Нито от душата ще излезна аз. Ще бъда там, ще бъда твоя сянка, ще бъда винаги до теб. Така ще чакам миг на радост, мигът, в който ще те зърна аз. В този миг ще те прегърна и винаги ще бъдем двама с теб.
Какво изключително трио направихме. На мен ми хареса да съм Деси Моралец, обаче Цветомир не ме щипна така във въздуха. Благодаря. Ти искаш ли реванш? Искаш реванш? Дайте една стихосбирка на Деси Моралес. Прочети толкова обем поезия, колкото аз прочетох вместо теб. Тогава ела ме целуни. Ела ме целуни и после си тръгни. Отти. Микрофона си вземи и ти чети. Значи много таланти имаш. От толкова си руса, вземи си автобуса. Точно това ще направя. Отвън ме чака зелен голям. Ще съм щастлив да те направя щастлива. С устните докосвам и изпивам, жадно те поглъщам, нежно. Обгръщам те, потъвам в теб. Ставаме едно единно, неделимо цяло. С устните докосвам, бавно те изпивам. Бавно, нежно, страстно, силно. И отново, и пак, и още. Хубаво, взаимно. Кое е щастие? Да си взема автобуса. Деси Моралес. При други обстоятелства вече щяхме да сме в моят Ролс-Ройс. Имам предвид, ако имах Ролс-Ройс, но нямам.